И здравейте, приятели! Аз съм Бол Петров и добре дошли в днешния влог. Днес ще се случват много интересни неща, така че нека да започваме. Отивам да се опитам да бутна 120 от лежанка. Не знам дали ще се получи, надявам се, че ще успея и нека да видим. И 120 биват вдигнати, да видим дали ще успеем. И да! Давай! Е, хора, наистина съм много щастлив от факта, че успях да ги вдигна тези 120 кг. От доста време ми беше цел да успея да вдигна 120 и най-накрая успях да я реализирам тая цел, а тук виждате 100 за 6. Защото това е нещо велико, 40 см ръка. Това е най-голямото постижение в живота ми. Знаеш, че Сега е паднал. Колко е? 40. Чакай. Не знам дали се вижда, дано се вижда. Приятелчета, петък вечер е и вместо да се забавлявам по някакъв начин или нещо подобно, аз реших да се занимавам с Максим. Реших да направя някой лев като цяло, защото като цяло мисля, че е добре да спеста някой лев. Тук сигурно ще бъда тежко пропсувам, както и да е, защото съм спрял много неправилно, тъй като чакаме едни пичове от Фантазия. Така че вече за 2 часа изкарах около 50 лева, което е доста доволно. Дизела е добре, така че продължаваме бачкането, въпреки че утре имам контролно. Стегни каката, много са добре. Много са добре, браво. Ма ти нямаш част, май си оставих другата съблекаване на нещата. Става първият въпрос. Женската съблекаване? Май да. Еми ти бе, айде. Я напредим ползинг за моя YouTube канал. Добре. Я покажи си гърдите. Нещо напри за гърдите, са огромни. Добре. О, ти си прави масаж, а? Кой си на масаж, че? Найс. Много си добра. Кажи зоба как е. А? Кажи зоба как е. Няма зоб между другото. Така ли? Да, няма мисля. От колко време? От една седмица. Пълнка, силата расте, ама она работа не, а? Дай още звяр! Айде, може! Давай! Абе, да не бандиш, бе! Ама не прави, бе! Писва ли? И тия ли са леки? Бандиш, са леки. Еми, ай, взима и други тогава. Стай, Майя, прави! И на тая лек преса, дами и господа, бях наблъскал колкото се може повече тежести, така че да ми стане възможно най-тежко. И между другото, на следващия ден, в който рекордвам този запис, усещам адски гадна мускулна треска в краката, така че тренировката се оказа доста добра. Доста се измъчих като цяло на тези серийки, но си заслужаваше като цяло. И тук направих малко лек екстензия за изцеждане на самия мускул. Това е упражнението, което влиза най-чисто в квадрицепса, т.е. не зависи от други мускулни групи и също така се усеща само единствено квадрицепса, така че ви препоръчвам да го правите, ако не го правите. И може да правите и дроп серии, както виждате, аз тук направих и дроп серия и направо краката ми са в абсолютен гармеш, влезнаха в джаза
и много добре се усеща. Е, хора, сега сме пред най-едно, защото трябва да вземе нов телефон на майка ми. Ще изземем iPhone 11 и се надявам след малко да го имаме физически. В крайна сметка в Paradise нямаше iPhone 11, така че решихме да дойдем домой в България и да го вземем сега. И телефона на майка ми вече е взет. Готвеното е, че има и чардинг устройство. Значи, хора, това е най-грозната мишка в историята, която съм виждал. Уникално грозна. Нямам думи. Всъщност не знам дали е най-грозната, тази също е бая грозничка и може да застане на второ място. Понеже си взех една коледна топка от Елхата в България Мол, сега отиваме в Елхата да я сложим. Нека да изберем подходящо място за топка, която взехме от Мола. И сложихме я. Е, приятели, сега ще го анбокснем самия телефон. Ето го пред мене. Нека започнем с анбоксването. Първото нещо, което виждаме, е това 20-ватово USB-C адаптерче. Той е доста по-малко интересно, така че... Е, сега ще го отворим набързо, ще ви покажа какво представлява. Абсолютно нормално адаптерче, което няма нищо интересно в него. Нека преминем към по-интересната част. А именно самия телефон. Ето го и него. И сега ще дадем един по-близък кадър на разопаковането. И нека започнем с същинското разопаковане. Ето тук пише да отвориме. Така. Ето е кутията. И ето това хиперготино чувство при Apple телефоните. Самото повдигане на капака доста е приятно. И опа, всичко изпада. Ето го самото мобилно устройство. Отлепяме ги нещата. Много е готино да отлепите нещо ново. Изключително приятно усещане. Ще оставим телефона на страна. Ето го и кабелчето. Лесно за разопаковането и като цяло сме почти готови с анбоксинга. Нещото, което стана, е това чудо, което даже няма смисъл да ви го показвам. Стандартните работи, пинчето, с което трябва да сменим сим картата и така известните Apple стикери, които всеки селендур си слага на Seat-а. И сега, хора, идва частта, в която трябва да се тъпнеме самия телефон, така че се залавям с това. И телефонът вече, както виждате, е се тъпнат. Сега очакваме само да се инсталират приложенията, които има. Надявам се, хора, това видео да ви е харесало. Ако е така, моля оставете ни по едно лайкче, абонирайте се за мой YouTube канал и ще се видим в следващото видео. Чао от мен!